Здравейте на всички! Честита бъдни вечер! Днес е 24 декември. Снимаме традиционния клип за края на турнира по опит. Да покажем как са нещата в сървърите. Започваме с BG4. Така. Ето турнира по опит. В момента класацията е Руменчо, Москвен град Бар на второ място, помощник е трети, Летикс е четвърти. Десятката допълва Кинг Цеци. Да видим, ще има ли някаква промена в края. Оставяме го отворено. Турнира точки за умения. Ето класацията на топ играчите. Така, оставяме на турнира по опит и ще прегледаме сега останалите сървъри. Преминаваме към сървър BG9. Турнира по опит тук е следния. Ето го. Турнира по опит и класацията на играчите. Тази седмица още има ивент и има много опит да взема. Който не е взел опита, може да го взема в последния момент. И колкото по-голямо ниво е героя, толкова повече опит дава като награда от този ивент. BG9, турнира точки за умения. Продължаваме разбора с преглед в BG8. В BG8, турнира по опит. Ето класацията, преобладават играчи на Essence. Турнира по опит. Турнира точки за умения. Ето ги, тук играчите. Преминаваме към BG7. Турнира по опит. И турнира точки за умения в BG7. BG6. В BG6 турнира по опит е следния. Тук надмощие на играча от нова ера. Турнира точки за умения. Продължаваме с BG5. Турнира по опит. Просто ще ви покажа целия 22 играча в класацията. Турнира точки за умения в BG5. Следва BG3. Турнира по опит в BG3. Турнира точки за умения в BG3. Следва BG2. Турнира по опит. Турнира точки за умения в BG2. Преглеждаме сега сървър BG1. Турнира по опит. Турнира точки за умения в BG1. Ще ви покажа и Jump Int 1 сървъра международния, който е 3 часа назад. Така че турнирът по опит има още 3 часа да играят там. Малко преди 21 часа сме българско време. Топ 10 на играчите турнира по опит. И турнира точки за умения в Jump Int 1 сървъра. Връщаме се в BG4 да видим има ли някакво разместване в последните секунди и да отчетем края на турнира по опит. Така наблюдаваме последните секунди на турнира по опит, да видим ще има някаква промяна. В сървър BG4 сме.
Сякаш имаше промяна в турнира точки за умения. В последния момент, в турнира по опит, не виждам някакви промени. Завърши турнира по опит с RoarBG 4. Ето потвърждението, второ място и 60 пълнички награда. Ще трябва да освободим място, за да получим наградата. Сега ще ви направя място, за да можем да отключим и кутията, която ще вземем. Така. Ето кутията. Новата класация е готова. Ето и предмета, който печелим. Това е за сега от турнира по опит и турнира точки за умения. Приятно празнуване на всички и до нови срещи!